Когато дойдох в надвис, в началото осъзнах, че няма да имам време за никаква работа. Пък винаги съм искал да работя като караоке диджей. Баща му в началото малко не беше съгласен с тези негови занимания. Той като бивш полицай искаше явно да стане или полицай, или военен. Преди го смятахме за мечтател, понеже още от ранна детска възраст желаеше да учи в надвис и да стане актьор, но ние се му се подигравахме палячо и тем подобни работи. На семейни събирания, като сме били, винаги искаше да се изявява или отиваше да дирижира на оркестъра, или се включваше към оркестъра да пее. Имаш много пречки. Пречки като, например, брейк, музика, момичета. Вечно е влюбен. Откакто се е родил, той е влюбен в яслата и беше влюбен в едно момиче Дорис. След това в детската градина любимата му се казваше Даниела. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby. It's a warm, lonely night, I love you, baby. Обаче Ева Лъчи си следваше мечтата, постигна я. Разбрах за кастинга, казах си, ще участвам. Нещо ново, нещо забавно, нещо, от което мога да науча много неща.